Хора, вижте на цяла стена от мотори. Гледайте, Коста. Гледайте, хора, гледайте. Гледайте, Коста. В музея на БМВ. Гледайте тук какво има. Форма. Истинска кола. А тук нямам никаква идея какво е. Хора, гледайте тук какво яко мостче има между двете. И си минаваме просто. Хора, вижте на горния етаж. Хора, вижте, сега сме на някакъв. Вижте долния етаж. Пълен е с мотори. И тук пак се качваме нагоре. Буквално вижте какво има горе. Формула 27. Хора, вижте, това е двигателя на Формула. По-скоро на ето тази. Ето това е двигателя на BMW. Това е двигател на друго BMW. Тук напред има още много двигатели. Само искам да видите етажите надолу. Колко яко изглежда. Хора, вижте, това е двигател на самолет. Хора, вижте този двигател. И пак е на самолет. Хора, бяхме ето там. А сега сме ето тук. Излизаме надолу. Вижте колко интересно. Хора, вижте надолу. Хора, вижте коя е каква. А вижте тези хубави коли долу. Хора, вижте. Всички могат да се въртят. Тук има много коли. Тази и за край тази последната. А сега отиваме ето на тук. Вижте между какво има. 2010, 2000-та, 1990 и така нататък. Гледайте. Колко марки на коли. Хора, вижте, тук са моторите. Павло, какво гледаш, бе? Искам да го открадна, но не знам как. Хора, вижте какъв мотор. Буквално, това като го видях, мислих, че е самолет, но вижте, има гуми. И буквално това е мотор. Хора, казва се, че това е нещо като превозно средство, което може да се кара и на суша, и на вода. Вижте, тук левитира още едно подобно. Вижте долу. Wait, what? Хора, сега влизаме в някаква друга стаечка с двигатели. Ето, хора, това е двигателя, как изглежда вътре в колата. Тук има нещо като филмче. Хора, вижте, тук има някакъв ключ. Хора, вижте, тук има част от колите. Хора, вижте. Хора, гледайте колко интересни коли има тук. Какво за бога е това?